Здравейте, господин Борисов. Искам да ви призова да ни помогнете да решиме веднъж за винаги проблема с тези улични гонки, или както там ги наричате вие, за да може аз и хиляди други българи като мене да упражняваме правото си да шофираме автомобили на места, на които не се изисква ограничение на скоростта, и на места, на които ние да не бъдем опасност за останалите участници в движението. Моя апел към вас е да построиме заедно една писта в близост до София, до Пловдив, до Варна, където ще да е, но да я има. Нищо не й коства. Сигурен съм, че вие имате хората, имате възможностите, надявам се да имате и желанието да ни помогнете. Защото случайно виждам и аз разни неща. Вместо да се дадат 5 милиона, повтарям 5 милиона български лева за озеленяването на храстите на НДК, Национален дворец на културата. Защо тези 5 милиона и старите храсти не бъдат храстите оставени на хората, а другите 5 милиона да бъдат пренасочени от името на правителството, от ваше име, от името на държавата, за да може с тези 5 милиона, говоря примерно, да бъде даден един старт за построяване на общинска земя, на частна земя, без значение. Нищо не коства да се направи едно такова съоръжение, което да е държавна собственост и да се менажира от държава, община или някаква асоциация или организация, с която в помощ да ни окаже на нас да караме и на всички, които имат желание, без те да бъдат предпоставка или да бъдат участници в нарушения, не дай Боже, и по-тежки ситуации, като катастрофи, които имат трагични случаи и така насетне. Защото напоследък, предизборно, страхотно много се спекулира с така наречените гонки. Молбата ми към вас е да се срещнеме и да обсъдиме възможността за построяване на такова спортно съоръжение, което би било и само единствено в полза на всички ни граждани и жители и селяни на Република България. Благодаря, господин Борисов. Смятам, че ще се отнесете към моята покана и апел с подобаващо уважение. Искрено ваш Николай Минков.